Напред! Народността не чезне, там дето знанието живее. С голямо при сърце еленчани са поддържали своите килийни и по-сетне класни учители. Те събирали за тази цел помежду си малки суми, по-късно обединени в тъй наречената учителска каса, на която помагали и появилите се по-после еснафи у нас. Начало заплатите са били много скромни, особено на килийните учители. Но откак се появява Иван Момчилов, заплатата почва да става прилична за онова време, 3000 гроша, и е достигнала до 12 000 гроша годишно за Никола Михайловски. Според преданието, в Елена не е съществувал обичая да се носи храна на учителите. Еленчани са се отличавали за своята подкрепа на просветни дейци и подвижници, които се нуждаели от насърчаване и помощ. И днес чувам страстния ревнител за народно просвещение Ларион Макариополски да наставлява брат си Хаджи Христо. Най-големите благодеяния, които човек прави на човека, брате, са училищата, де се развива ума на човека. Годината е 1843. Учителят Иван Момчилов открива Еленското класно училище. И аз, след 2-годишно учителстване, заедно с моите ученици, дойдох да се уча при Момчилова, за да бъда съвършено вземен учител. Така останах помощник. Ученици, възрастни, калугери се стекоха от Беброво, Търново, Свищов, по-дори от Карнобат, Сливен и Ямбол да се учат при Момчилова. Аз вече забравих за Русия, защото се задоволявах с редовното и ясно преподаване на любимия си учител Иван Момчилов, който ми даде основата на образователната наука. Аз бях негов ученик. За втори ред и леснота в обучението Иван Момчилов ни раздели по възраст и подготовка на две големи групи. От по-младите и по-необразованите той образува те нареченото приготовително училище, което повери на Йордан Ненов от първо, а после на Иван Поп Стефанов. От по-възрастните той образува заемното училище, в което само учителстваше. В това време нямаше ни мисъл за българско училище. Училищата бяха навсякъде гръцки. Славянският език бе запазен само по манастирите и балканските села като Елена, Дряново, Габрово, дето гръцки никога не се е чел, а полските села не бяха чували славянски. Все по това време, 1848 година, Елена се завърна из Русия и Никола Михайловски, най-ученият българин в това време, доктор по философия. След завръщането си, той придума еленчани да отворят висше училище, в което да седат възрастни ученици, не по-млади от 20 години, и то повече бивши учители, които да запълнят въпищата нужда от учители в България. По-бележите бяха Петко Славейков, Добри Чинтулов, Добри Войников, доктор Иван Касабов, Драган Ценков. Доста ученици от Търново дойдохме да се учим в Елена. На сбогуване Петко Славейков написа прощавам. Оставя с Богом Търново, остави ми те изново. За миличка наука не стръгваме от тука. Ти за мен си Търнов много мил, защото в теб съм се родил. Сега към Елена отивам и сълзи проливам. Докъде бях ученик по-нов, седях да се уча на свища. Елена сега намирам и тичам не се спира. 5 години минаха, златни часове течаха. Всяка си школа нареди, а търновската тъй седи. Села ще са Балкана, всяко си даскал фана. В Елена трима от Одес, все школи украсена, но мъща щем в Елена. Добър ден, учителю! Добър ден, мили ми! Трудно, но полезно е нашето общо дело. Преди да се разделим, искам да връча това свидетелство на Стоян Поп Андреев Рабовски. Председател на това Стоян Поп Андреев от Елена постъпи в тукашното народно училище действителен ученик в 1844 година и в разстояние на 7 години до 1851 година е учил следващите учения: свещена е история, свещения катехизис, догматическо богословие, църковно-славянски език с граматиката му, география, политическа, математическа и физическа, аритметика, част от алгебра и геометрия, логика, психология, физика, всеобща история, руски език, начало на просто гръцки език. Като следуваше тези предмети във всичкото временно разстояние, каза постоянно прилежение и добро и честно обхождение, както между съучениците си, така и в обществото повън. Свидетелство на това му се дава настоящата диплома, потвърдено от саморъчните учителски подписи. 27 октомври 1851 година, град Елена. Учители Никола Хаджи Стоянов Михайловски и Иван Николов Момчилов. Елена бе прехвалена.
Едничко там имаше народно училище. Всеки го хвалеше. Моето първо битие от храни. То ми беше жилище, отеческо огнище. На всеки от вас, мили ми, оставям моята дума. Обичай отечеството си и никога да не пожелаеш и предпочетеш друго отечество от твоето. Само едно такова пожелание ще се за начало на предателство. От всички езици по света предпочитай бащиния си и майчиния си език. Що си най-напред в живота си него, чул и научил от тях. И що те са те отхранили. Само едно малко пожелание към езика счита се за началото за голямо презрение към родителите. Закриля и засмяй вярата на отците си. Що са те за теб най-свидното и най-многоценно за теб от тях наследие. На добър час, мили ми! Много ранни години до освобождението учителя се е наричал Даскал. Първи учители в Елена са били светогорските монаси, изпращани от Хилендарския манастир за изповедници. Те учили децата на четмо и писмо, поносницата, псалтиря, апостола, светчето и прочее. Учили ги още да пеят в църква и да разбират църковния ред. До освобождението цен за Даскал не се е изисквал. Кандидатът е трябвало да пее няколко пъти в църква, за да могат всички да го чуят и оценят. Одобреният кандидат спазарява в килията и в притвора на църквата. След спазаряването Даскал целвал ръка на училищните епитроби, чорбаджиите и свещениците, които присъствали при спазаряване. Спазаряването преди освобождението ставало за година, от Димитров ден до Димитров ден. След освобождението се въвела учебната година и спазаряването ставало за такава година. Когато Даскал се оказал добър, правили условие за по 1 до 3 години. Годишната заплата на Даскал се движила от 500 до 2000 гроша. По-после, при уредбата на класното училище 1843-44 година, плащали на класните учители по 5, 7, 9 до 12 000 гроша. До освобождението и в началото, след него учителите се ползвали с голяма почет и уважение. При всички семейни радости и скърби, кръщаване, венчаване и прочие, след свещеника и Даскалът е бил канен и е заемал второ място. Имало и следния обичай. Когато някой ученик завършвал с успех четенето на носницата, псалтиря или четял Черкова апостола, родители му поднасяли подарък на Даскала пешкир, риза, гащи и други, и то винаги приуреждано от тяхна страна специална вечеря или обяд. Еленското училище достига върха на славата. Като него нямаше никъде из цяла България. Тази беше едничка причина да се стекат на учение в Елена. И всички станаха отпосле учители. Още тогава Славейков нарече Еленското училище с чудното българско име Скалоливница.